Предаване с тези прекрасни, красиви, весели, усмихнати, искам да кажа, защото сте смехоранчета, но чак сега виждам. Хайде усмивките да ги видя, с които дойдохте, усмивките. Тези прекрасни деца, добре дошли. Добре дошла и на тяхната ръководителка Галя Коджаманова. Вие също я познавате. Нееднократно се появява на телевизионния екран. Благодарение на нея се радваме на тези прекрасни деца. Тези са най-малките, има и по-големи, както знаете. Те непрекъснато участват във всички изяви на Столична община, за което изключително много благодаря. С удоволствие го правим. Изключително много благодаря, че радвате столичани с талантливото присъствие на тези деца. И благодаря ти за това, че ти си толкова всеотдайна към тях, че работиш с толкова много любов и наистина заслужаваш тяхната обич. Благодаря и аз. Да. А какво ви е смешно сега? Ето, те са смехоранчета, разбира се, че трябва непрекъснато трябва да се смеят. Ние си имаме система, имаме си един гаделичкатор, когато не са весели, но сега са явно. И знаете ли кое е най-страшното? Най-страшното, когато загубите тази усмивка и дано никога да ни я губите. Винаги така сладко да се смеете и винаги да сте толкова весели. Това ви го пожелавам от сърце. А нека сега Галя да ни каже къде кани зрителите на най-хубавото нещо, така, къде могат да ви видят и да ви се радват. Ще слушат сега. Искаме да поканим, Криси, всички зрители да дойдат на нашия концерт в сряда на 18 май от 18:30 в зала 2 на НДК. Да. Това ще бъде откриване на цялата детска програма към Салона на изкуствата. Летния фестивал на детските игри ще се открие с нашия концерт-спектакъл, който се казва естествено Голям смехорански празник. А под заглавието е Хапче за помладяване. Защото си имаме една баба, която прави разни смешки с децата и си говорят и пеят. Така че и възрастните зрители ще се забавляват на този концерт. А накрая на концерта ще пуснем едни писма за обич в балони, които са написали първокласници от столични училища, тъй като те вече са грамотни малко преди 24 май. Този хубав празник. Те са написали едни писъмца до непознат приятел. С всичките тези сладурчета на края на концерта ще излезем и ще ги пуснем пред НДК. Това е чудесно. Да полетят нагоре писма за обич на първокласниците от София. Това наистина е много хубаво. А вие какво искахте да попитате госпожата? Госпожа, знаеш ли, че цялата детска градина и госпожи, и двете госпожи, и всички деца от моята група искат да дойдат на концерт. Чудесно да заповядат. И моята група искат да дойдат на концерт. Аз съм ги поканила. Седна в зала 2. Така? Точно така, тук не е. Ами вие трябваше да го направите в зала 1 тогава. Следващия път ще го направим. Добре, какъв е сега този диск? Ще кажете ли на нашите зрители? На смехоранчетата. На всички смехоранчета или на най-малките или на по-големите? На всички. На всички смехоранчета. Голям смехорански празник. Това беше във връзка с нашия 15-годишен юбилей издаден този диск. В него има и класика, и обработки на народни песни, на малките и на големите, и на вокална група Емоция, които са най-големите каки. Охо, тук имате Философът на полето, Ария на репичка, салатка и цикория. И разни такива много весели неща. Песен за чорапа, песничка от 1 до 10 за доброто, малко див, покана, пиленце пее. Много интересни песнички имате вие. Кое сега ви толкова пак ви е много весело нещо, че се виждате там на телевизионния екран ли? Много е весело, нали? Да, явно. А вие какво бихте написали, какво писмо ще сложите в балон? Вие нищо, че не сте първокласни. Какво бихте написали? Смилена, какво би написала в едно писъмце в балонче, което ще изпрати? До непознат приятел. Какво ще искаш да кажеш на непознат приятел? Какво? Сещаш ли се? Някой сеща ли? Кристи, ти какво ще напишеш до непознат приятел? И да го сложиш в балона. Какво искаш да кажеш на някой непознат приятел и той да го получи на другия край на света, например? Че ще го обичам и искаш да сте приятели? Да. И да се запознаете. Аз мога. А ти? Искам да кажа на моя приятел да му напиша, че искам да бъдем заедно
На един чин в училище. На един чин в Един чин в училище. училище на твоя Страхотно. приятел. Аз мислих вече, Да. че с моя приятел искам да сме любовници. Оле, Боже! Оле, Боже, виж как реагира тя. изненади. Нищо, твой приятел ми да, той ако е на другия край на земното кълбо, вие ще се срещнете след много години. Когато Това вече може си да се голяма, случи. красива разбира. госпожица. Любовта е наистина най-прекрасна. Ето виж се крив. Да, ето вижте. Добре, сега коя песен ще ни изпеете? Ами искаме да изпеем една песен, която се нарича Молба. Да. И моята лична молба е да чуят всички майки и татковци какво имат да им кажат, да им изпеят децата. Добре. Всички майки и татковци, внимание, за да чуете каква е молбата на децата, защото ние много често сме толкова ангажирани, че дори не можем да чуем тяхната молба. Затова много ви моля, внимавайте, слушайте, не забравяйте, че най-важното все пак в нашия живот са децата. Имам с мама малък проблем, че няма време тя за мен. Винаги бърза и ми крещи, че я побърквам още от зори. Как да й кажа и разберем, аз съм дете и пак дете. Вярно, че правя често бели, ала това не се брои. Искам с нея да си играя, кули въздушни да направя. Искам с нея да си играя, кули въздушни да строя. Имам и стати този проблем. Той се прибира уморен, гледа навъсен или мълчи. Често ми казва, я ме остави. Искам с него да си играя, кули въздушни да направя. Искам с него да си играя, кули въздушни да строя. Детска градина утре отивам, не че се радвам, но поне няма да гледам как ги нервирам, щом разлея тяхното кафе. Искам с някой да си играя, кули въздушни да направя. Искам с някой да си играя, кули въздушни да строя. Въпреки че след тази песен просто трябва да помълчим и дълго да мислим, аз много ви благодаря за това гостуване. Пожелавам ви много голям успех на този концерт, който нека пак да повторим датата, часа и мястото за всички, които искат да дойдат. На 18 май сряда от 18:30 часа в зала 2 на НДК. Заповядайте. Какво ще кажете? Хайде всички заедно. Как ще поканите нашите зрители? Какво Какво им ще кажете? кажем? Заповядайте. Да им казваме, че имаме концерт. Не, ще им кажем заповядайте. Точно така. Заповядайте, уважаеми зрители. И аз ви каня, защото и аз ще бъда там, за да се наслаждавам и да се радвам на тези прекрасни деца. Аз съм винаги най-много щастлива, когато около мен има толкова много деца. Бъдете и вие щастливи. Пожелавам ви успешна седмица. Довиждане до следващата събота. Обичам ви. Не
смъртта и за безсмъртие. Ами се пее, ами се пее за живот, от който няма мърдане. Защо се правим на